То нощ не е толкова остра. А, остра, ама тия са такива. Едните са лепкави, другите. Това е супер. Твърдичко. Твърдо. Има си огромните земнища. То нищо не е, просто няма от този плод. И това има семка. Те всичките имат семки по принцип. Няма да стане. Става. Да, става то друг път. Не е точно центъра, но е като цветенце. Чудесно. Това ще трябва да го забързаш и без друго. Е, аз ще го урежа и накрая какво се е получило. Какво е това сега тук? Дупка ли е? Остави го, каквото и да е. Не виж какво. Семка ли е какво? Нищо, дето така или иначе, каквото се получи. Как се да ти е най-ясно? Само за кръста са. Остай го така. Надявам. Стига! Казах, че е идеално. Готово. Виж, стана. Да ги поръсим ли с нещо? Да. С какво? Нещо тъмничко. С захар? Не. А защо пък не? Хайде да си ги хапнем сега. Чакай да ги снимем с фотоапарата и с телефона. Не се изморих. Не знам да правим ли и песто. Да направим само салатата. Да. Май така ще. И без друго изяда да вземете. Ма не, то пестото става. Една секунди. Това ставаше много бързо.